Здравейте! Първо ще ви покажа откъде да вкарвате категориите в каталог категории. Има десерти, други, козметика, напитки, перилни, почистващи препарати и така. Ето ги тях. Те се добавят от тук. Плюс, например, добавяме. Тук може да напишем името на категорията, например, биопродукт. Или съответно, ако искате, ако имате някоя нова категория, в описанието се пише описанието за самата категория. Мета заглавие, мета таг описание и мета ключови думи. Мета заглавие, тези неща излизат в Google. Сега ще ви покажа. Ето, например, zoya.bg. Zoya.bg е биомагазин, биохрани. Това е мета заглавие. Значи, тук съответно, каквото напишете в Google, то ще се появява ето тук в синия шрифт. Така, следващото. Мета таг описание. Мета таг описание, ето тук, ето това нещо. Ето това нещо е мета таг описание. То съдържа 156 символа, така че каквото добавите в тези 156 символа, заедно с разстоянието, това е. И мета ключови думи, това са ключови думи, по които искате да ви намират в Google. Тук, например, може да напишете, ако категорията е, например, биопродукт, само продукт, био. Тук се изброяват, като се отделят с запетая, последния начин, биопродукт. Може само продукт или продукт, био. И така нататък, и така нататък. Тук просто се изброяват ключовите думи, по които искате да ви намират в Google. Следващото нещо, данни. Главна категория, например, ако биопродукт искате да е основна категория, както са супер храни и хранителни добавки, тогава в това нещо нищо не попълвате. Но ако искате, например, биопродукти да бъдат под категория на супер храни, тогава започвате да пишете супер храни. Ето той излиза и ако го, например, на супер храни, ще бъде биопродукти под категория. Така, във филтри, магазин, тук нищо не попълвате. Магазини основен. Така, SEO заглавие. В това SEO заглавие се попълва на латински с тирета с малки букви URL-то. Тоест, ето това нещо. Както е, например, тук shop. Това имат предвид. И съответно, ако е биомагазини, можем да го биопродукти, може да го напишем био, само че на латински. Био-продукт. И това е. Но заглавията, тези SEO заглавия не трябва да се повтарят. Тоест, ако някъде преди това сте го вкарвали, може да напишете, например, биопродукт 1. Тук не се поставя разстояние, пише се с малки букви на латински, с чертичка. Съответно, ако искате категорията да има изображение, това е после в подредбата, ако случайно се избират, например, покажи всички категории, ако искате с снимчици да излизат, но не е задължително, защото в вашия случай те са тук и просто нямат снимки. Само да погледна, ако... Да, нямат. Така... показване в горното меню. Ако натиснете тази чавка, това значи да се показват в това меню. Значи, съответно, натискате и категорията ще се показва тук. Брой на това нищо. Подреждане. Ако искате, например, да бъде под номер 5, съответно 1, 2, 3, 4, 5, тук да бъде. Тук си избирате, например, ако е пето място и статус разрешен, това значи да се показва, защото вие по което искате време можете да скриете, например да натиснете забранен, която и да е категория и я скривате от менюто в самия сайт. Така, и по дизайна абсолютно нищо повече не добавяте и идвате запази. В момента, в който натиснете запази, тази категория се запазва. Аз сега в момента няма да я запазя, защото нямаме такава категория. И съответно направо ще върна назад. Ето ги категориите, кои са. Това е първото видео, което е за категории.